Такова, здравейте потребители на YouTube. Аз съм Даде, в момента игра Counter-Strike 1.6. В момента снимам сам. Нашите са много добре. Направо маркиовска изява. Между другото, преди малко снимах един клип, обаче не се чувах. Ще се обърна като за таковата. Сега мисля да ги трепа. Преди малко направих там 4 от 0. Обаче реших да спра клипа да не стане някакъв фейл. Скрит. Чисто май. Дего! Какво правиш, бе? Не. Кой? Фас. Фас ще го изяде. Фас ще го изяде. Той ще го изяде. Между другото, съжалявам, че не снимах много време, обаче ме мързеше. Такова, не исках да снимам, не ме снимаше. Имах много звучене. Не, сигурно са. Мързеше му просто. Обаче ще не е повече. Защото съм надъхан. Имам хъс. Може да станеш от мене. Не, базикам се. Сега правя още един рунд и спърклип. Не, още 2 рунда. И ще спърклипа. За да не ставим прекалено нам. Около 7 минути. Горе да ми го разделили като нещо, защото миналия клип на Let's Play Sound епизод 1 ми го раздели един на 7 минути, а другия на 16 секунди. Така че гледам на 7 минути да е клипа. Добре, то наше хулче то. Ама хулче то тяхен. Пише съм малкия Неймар, защото Неймар е много добър и аз съм много слаб. Но посрабвам името. Такова, сега мисля да поиграя малко, сериозно, добре да игра. Не се слагам. О, взех на някой. Е, така се прави. Добре. Хубаво е, това беше за клипа. Ай, чао, днес снимам още клипа, ще ги кача някой днес, някой утре. Ай, чао, абонирайте се, харесайте клипа, ако ви хареса. Следете, мисля, поредицата на Let's Play Samp, да е около 20 епизода. Днес снимам или 2 или 3 отново с Иван. И чао!